Господин Новаков, Европейският парламент прие вашето предложение средствата за България през следващия програмен период да бъдат увеличени с над 3 милиарда лева. Как вървят преговорите с съвета и какви са очакванията ви? Очакванията са ми високи най-вече по отношение на времето, в което трябва да приключим тези преговори. За съжаление, от страна на съвета няма готовност да преговаряме по целия регламент. И аз считам, че малко преди Великден ще гласуваме отново в Европейския парламент частичния прогрес, който сме направили. Надявам се да затворим поне две преговорни глави със съвета. За мен беше важно, че Европейския парламент ясно каза с огромно мнозинство, кохезионна политика трябва да има, финансиране трябва да има, в конкретния случай за България, дори увеличено с тези 3 милиарда и половина лева, в зависимост от преговорите дори могат да се увеличат повече. За мен беше важно, че най-бедните региони Европейския парламент каза, трябва да доплащат само 15% от стойността на даден проект, а не 30%, както предложи Европейската комисия. Че в регламента залегна и остана акцент върху обезлюдените региони, защото и България, има и други места, други региони в Европа, които страдат много от този проблем, и целенасочени инвестиции там биха разрязали този възел, който представлява параграф 22. Няма инвестиции, защото няма хора, и няма хора, защото няма инвестиции. Считам, че трябва да прекратим този порочен кръг някъде целенасочено, да инвестираме в тези региони, така че поне хората, които са там, да получат базисни удобства, в които се разполагат нормално хората в цяла Европа. И по отношение на пътищата, образованието, здравеопазването и прочее. Пакета мобилност, който поставя много рестриктивни изисквания, особено към българските превозвачи, ще мине ли в този Европейски парламент? До последния си ден в този мандат, в този Европейски парламент, аз ще остана непоколебим в подкрепата си за българските превозвачи и никога няма да приема рестриктивни мерки, които ги изтласкват от пазара. Към момента отдържаме фронта, така че този пакет да не бъде приет. Успяваме вече 2 години да го направим, заедно с всички български колеги, които работят по темата. И битката на българските шофьори се превърна в моя лична битка. Ще имам повече информация, ще съм по-уверен за това какъв ще бъде крайният изход в рамките на този мандат след 7 март, когато шефовете на политически групи в парламента заседават за дневния ред на парламента до края. Надявам се и този път да успеем да не влиза в дневния ред на Европейския парламент, тъй като това е изключително вредно законодателно предложение и изключително ясен сигнал, когато е 3 пъти отхвърлено в пленарна зала. Другата директива, която е също много рестриктивна спрямо България, това е за големите горивни инсталации. Централите, които са на въглища, имат ли шанс да получат дерогация? Това, което казах пред хората тук в Стара Загора, е, че моето лично мнение е, че мините тук в Стара Загора трябва да работят до тогава, до когато има въглища. И след като има такива изключения, като изключителна важност е не само за региона, ами за цяла България, произведената електроенергия тук, трябва да се прояви разбиране и различен подход тогава, когато не могат да се приемат мерки, които биха съсипали не само толкова много работни места, но и обект от националната сигурност, какъвто са и мините, и тецовете тук в региона. За момента какви са нагласите в Брюксел по темата? Трудно ми е да прогнозирам, още повече, че сме в последния де-факто един месец от този парламент, тъй като аз считам, че още преди Великден активността на парламента ще спадне доста. Надявам се с нов хоризонт тогава, когато следващия парламент започне да обсъжда темата, на спокойствие да могат да бъдат разглеждани всички казуси по-отделно и да се прояви разбиране към случаите, в каквито е и българския, от изключителна важност и не могат да бъдат съсипана цяла индустрия. Благодаря ви.